На вълшебно място, наречено Стоакровата гора, си играеше момче на име Кристофър Робин. Той и приятелите му преживяха чудни приключения. И тъй, в един определен ден се случи да има доста силна грамотевична буря, причинена от тъмни дъждовни облаци, които висяха злокобно над Стоакровата гора. Небето валеше и валеше ли валеше, и после, след като беше валяло, поваля още. А дъждец, дъждец, вали, вали, реката се надигна, щом напусна своето легло, до пращо тя достигна. Той много се оплаши, отчаян бе дори, и в силната оплаха бележка затвори. Помощ, пращо, аз! Той сложи я бутилка и отплува тя след миг. А дъждецът се вали, вали, водата пращо сбира. Той на стола трудно се крепи и плава и не спира. А дъждецът пак вали, вали и пороен вече става. Ти победа, реши така, меда си не оставям. Гърнеца точно 10, спаси на място тук. Но когато ги излапа, реката лапна пух. Когато дъждът най-накрая спря, Пращо и Пух се намериха плаващи, а Пух с глава в гърнето щастливо обираше последните капки от меда и не забеляза нещо, което доста ужаси Пращо. Пух! Достигаме един потопад! Един много голям водопад! Вижте! Ето го Пух! Здравей, Кристофър Робин! Пух! Радвам се, че си добре! Виждал ли си Пращо? Гърнето на Пух съм! Всичко е наред! Ето ме! Пух! Ти си спасил Пращо! Ти си герой! Така ли? И щом времето се оправи, ще ти организирам геройско парти. Хип, хип, ура за Мечо Пух! И всички без изключение празнуваха и се радваха на своя голям и смел герой.